това, което най-много ме тревожи, е, че бързо придобихме навика, и то говоря в първо лице, множествено число, но не става просто точно за нас, навика и начина да се опитаме да правим всичко от пари и бизнес, и бързо забравихме откъде идваме и къде ще отидем. Бързо забравихме земята си. Харесвам България, защото природата е уникална и наистина тя ме държи тук. В нашата страна има наистина уникални места, много от които, за съжаление, безобразно се застрояват. Това идва от безобразните корупционни системи, защото корупцията на всяко ниво и имаш ли средства, може да си построиш, да си построиш къща на главата ми. Веднъж като се унищожи някакво място като природно разнообразие, му трябва доста повече години, за да се възстанови наново, а някои в случаите въобще не се възстановява. Други неща, които се случват, според мен, почти непоправими в нашата природа, са и в планините, и по Черноморието. Това е незаконната сеч. Хора, които обвиняват, че някой кампингар е отчупил клонче. Същите хора, примерно на Иракли, са направили просека, която е широка 25-30 метра и дълга няколко километра, и са набили стоманени стълбове за електричество, надявайки се, че ще строят там. Това е в забранената зона. И ако това почне да се разбират повече хора, че това е проблем, когато има едни богати хора, които не искат да се съобразяват с законите, може би ще има някакъв напредък. И същите тези хора наричат хората, които ги грижат, че това се случва, псевдоеколози и хора, които не трябва да се занимават с това. Няма псевдоеколог, има хора, които ги грижат за земята и за природата, и има хора, които са вандали и не ги грижат. Има и хора, които искат да се възползват от този бизнес. Аз това не отричам, разбира се, прави сте. Туризмът и опазването на околната среда абсолютно биха могли да се колаборират. Вярвам, че ще дойде някакъв момент и се надявам да е скоро, в който ще се осъзнае потребността от това сами да се грижим за красивите места и неща около нас. Аз държа да спасим малкото останало нещо от нашата природа заради децата ни. Нашите деца предстои да се радват на нея. Ако я няма, не знам на какво ще се радват. От друга страна, мисля, че е изключително важно всички като граждани да осъзнаем, че има някакви обществени места, които са важни не само за отделни хора, а за всички, за цялото общество. Природата винаги за мен е била най-могъщата сила, една от най-вдъхновяващите картини.